Винаги ми е правило впечатление лекомислието на някои хора, че е извънредно просто да се убие муха. Казвали са ми, че в Китай няма нито една муха и че ако, например, по време на събрание се появи муха, то събранието прекъсва своята работа, убива мухата и едва след той продължава. В наши магазини съм виждал лятно време, че магазинерът оставя работата си, взема една пръчка с кожа на края и избива мухите. Веднъж в бръснарницата бръснарят тъй дълго трепа мухи, че пяната върху брадата ми засъхна като тебешир. Виждал съм също тъй как котка убива с лапата си муха върху стъклото, а кучетата ги ловят със страшно тракане на челюстите. През лятото мухите стават по-зли от кучетата и хапят като кучета. Добитъкът ги изтреба с опашката си, с един замах избива десетки мухи. Бог е бил предвидлив, като е дал опашка на животното, за да убива с нея мухите. Бог я е благословил с безкрайно нахалство, но когато е пускал насекомото от лънта си да литне, вероятно е казал на сухопътния свят: «Убий мухата!» И тъй и днес ние продължаваме да изтребаме. Преграждаме пъти с лепкави мухоморки, давяме в отровни води, хвърляме отровен прак в очите, тя умира и на нейно място се появява нова. Има мухи, които пред нищо не спират по пътя си. Миналата седмица група приятели се бяха събрали на маса, все яки мъже, мускулести, но те бързо умекнаха, щом видяха да влиза мухата. Мухата се завъртя наоколо и веднага седна на масата. Опита всички мезета, отпи от виното. Виното й хареса повече от мезетата, та зато й премина само на вино и през цялото време потупваше приятелите по рамената и от всички най-силно бръмчеше. Накрая приятелите изведоха мухата, като я придържаха под мишниците, защото тя едва се държеше на краката си, и я оставиха на улицата. А мухата продължи да бръмчи: «Право, прави ви чест!» После си тръгна по улицата с криволичене, срещна друга група приятели и веднага се залепи за тях, за да им разкаже за уния, дето им били изоставили. Новата група реши да се качи в движение в трамвая, за да се спаси от мухата, но и мухата не е глупава. Тя веднага се залепи за трамвая, докато накрая се разбра, че нямало къде да спи, та отиде с едного да спи в къщата му. Човекът легна на канапето, а мухата легна в леглото и харка през цялата нощ. Ето как мухата може да изхвърли човека дори от леглото му, а някой говорят, че било лесно да се убие мухата. Веднъж млада жена обясняваше на съдиите в съда, че мъжът ѝ се бил свързал с конска муха. Те били женени съвсем отскоро и жената забелязала, че някаква конска муха се върти около мъжа й, но в началото ни обърнало особено внимание. По-късно конската муха почна да се обажда по телефона вкъщи. Аз не зная как една конска муха може да се обажда по телефона, но жената твърдеше много настоятелно, че се била обаждала, а дори разказваше цели пасажи от това, дето й говорила мухата. После мъжът почнал да се губи вечерно време и накрая жената решила да разкаже някому за конската муха. Човекът, комуто разказала, излязъл прозорлив. Двамата проследили мъжа, видели го как се срещнал с конската муха в едно кафене, после по здрач влезли в градината. Боже Господи, той се целувал с мухата! На мухата й било много весело изглежда, защото се смеела, сякаш гаделичка ли. Тогава жената избухнала и ударила плесница на мухата,
а мухата почнала да си скубе косите. Косите били прегорени във фризьорниците, та лесно се скубели. Като видяла, че мъжът ще тръгне, конската муха веднага се залепила за него, защото е конска муха и за нея това е лесно, разбира се. Ето, свидетелят е тук и той може да разкаже всичко. Съдиите попитаха свидетеля, истина ли всичко това за тая конска муха, и той каза, че е истина. Мъжът също призна и след като трима говорят едно и също, за съда вече е истина. Тъй, че ако понякога човек се мъчи да се изкубне от мухата, то в други случаи той тръгва подири и дори може да преспи с нея, колкото и странно да ни се струва това. А има и примери, свързани с мухата, тях някой едва ли ще обясни. През зимата на една сватба докараха дарове. Конярът разпрегна шейната, но задържа единия кон. Държеше го за юздите и съобразяваше нещо. После той хвана един петел, поиска да му дадат една низа пиперки, тури си низата вместо гердан на шията и върза на тъкамите на коня още две шарени кърпи, за да изглежда по-пъстър. Шаферките играеха край него в снега, треперушките подскачаха върху главите им. Те играеха, усмихваха се с червените си бузи и го питаха какво мисли да прави. Селина с кони им каза, че една муха му се върти в главата. «Върти ми се една муха», каза той, «ама да видим какво ще излезе от нея». Той яхна коня, поиска една бъклица и тръгна заедно с бъклицата, с петела и с герда на пиперки, право към къщата. Къщата на два етажа, висока, на горния етаж с парите, се чува как гърми музиката. Конят почна да се изкачва с ездача по стълбите, а шаферките играят по диремо. Тъй кон и човек влязоха право в къщата. Но нали на сватба е винаги тясно, конят няма къде да стъпи. Стъпи върху трапезата. Половината съдове се обърнаха и се пристаха няколко ведра с вино. Народът се дръпна назад, за да не бъде сгазено животното, а нашият селени седи отгоре му, в едната ръка държи петела, в другата ръка държи бъклицата. Взе си въздух, колкото му трябваше, и извика «Иху!» Свалиха го веднага, а дебелите изведоха коня навън. «Какво те прихвара?» го пита сватбарите. «Абе, една муха ми влезе в главата», казваше им селенят. «Реших да вляза тук с кони и да кажа иху, това е». «Тъй ли?» казаха сватбарите и го дигнаха на ръце, та да го хвърлят през прозореца и да изгорят тая муха от главата му. Селенят викаше «Умиление Богородично», но ония не обърнаха никакво внимание на религиозните му възгласи и го хвърлиха в снега. Човекът изтича пешком по стълбите и попита на вратата. «Мога ли да вляза? Мухата ми излезе!» А сватбарите му казаха «Влез!» Той отново каза «Умиление Богородично!» Откъсна главата на петела и го даде на шаферките да го скубят. Мухата повече не го навести. По повод на тази история някои по-стари хора разказваха страшни спомени за варварската испанска муха. Когато се появила испанската муха, добитъкът и хората мрели като мухи, във всички дворища се носил дим, защото горели мокра слама и смърдливи треви. «Ще тревиш мухата ли?» Всичко се било свило по домовете, кричало зад прозорците и гледало как мухата вилнее като едичари. Общинският бик скъсал синджирите и тръгнал свирепи с улиците. На едно място го срещнала мухата, бикът размахал острите си рога, но мухата го прегазила и той веднага станал на мърша. Ето колко страшна е била тая муха и слава Богу, че от тогава не ни е навестявала. Като деца улавяхме живи мухи, турехме им сламки в коремите и ги пускахме да хвърчат. Те веднага хвърпаха заедно с сламките, все едно, че нищо не им се е случило, само дето сме ги подаричкали малко. Също тъй като деца улавяхме живи мухи, късахме им главите и ги пускахме, а те се въртяха и скачаха, но искаха да умират. Помня, че в детството винаги се очудвахме как тъй мухата живее без глава, а кокошката веднага умира и патицата също и жабата.
Пак в детството веднъж видяхме в стадо овце едно шиле. То се въртеше на кръг около себе си и нещо подвикваше. Дойде овчарят, прегледа шилето и почна да вади ножа си. Попитахме го за какво е ножът, а той каза, че ще му отреже главата, защото е станало въртоглаво. То наистина се въртеше все на една страна, както мухите, на които бяхме откъснали главите. Ами как тъй е станало въртоглаво, попитахме овчаря. Нали сте виждали, казали той, че овцете по цял ден подсмърчат. Пасат трева и подсмърчат. Като подсмръкне по-силно, някоя муха и влезе в главата, почне да се върти там все на една страна. Овцата също почне да се върти все на една страна и става въртоглава. Сега ще изправя главата. Оставихме го да изправи главата на шилето си и си тръгнахме към село. През цялото време гледахме все едно от децата, защото то непрекъснато подсмърчаше. Дали няма да стане въртоглаво. Нищо не му се случи по пътя. Къщи ни питаха, къде сме ходили, ние казахме за мухите и за шилето, а те ни набиха и ни казаха, че цял ден сме се мотали като мухи без глави. Все от тия години са и спомените за оная муха, дето всява ужас сред кравите. Има една сива, длъгнеста муха, щом забръмчи и кравите веднага навирват опашките си и се юрват в гората. Не знае по какъв начин откриват приближаването на тая муха и откъде е той ужас от добичетата. Те се забиват веднага в гората, в най-гъстите храсти и треперят целите. Колко пъти сме ги били с цялата си детска жестокост, но те само казват хм-хм-хм, поклаща си ушите и не мърдат. Някакъв бяс обхваща кравата в такива случаи. Вие може да ударете жива, да я сечете на късове. Тя по никой начин обаче няма да излезе из храстите, докато не си отиде мухата. В такива случаи на нас не се иска веднага да убие мухата, само че ние никъде не я виждаме, дори сянка от муха не се вижда. Как тогава да убия мухата? Има хора, дето изобщо не искат да убият. Запомнил съм, че дядо ми веднъж в годината ставаше неспокоен, излизаше рано сутрин, миришеше те изгрева и гледаше планината. Няма е още, казваше той, и на другата сутрин отново излизаше. Той гадаеше по някакви треви, по росата, по пътя на мравките и разбираше кога му е дошла мухата. Щом мухата му дойдеше, дядо взимаше приятеля си и го водеше в планините, за да преспят край цъфналото енюпче. Дядо смяташе тая трева за най-лековитата и щом цъфне, водеше при нея най-добрия си приятел за преспиване. Той пък имаше такава муха. Изобщо той беше човек на мухата и посредством нея познаваше човека срещу себе си. Веднъж Чичо седи умислен, реже тютюн и все гледа гората. Не ти е добра мухата, казва му дядо. Лоша муха ти се върти в главата, вижда ми пипалата, ей тук, на сляпото ухо. Не ми е влязла муха в главата, му казва Чичо и продължава да гледа гората. Ама си мисля, че трябва нов процеп за колата. Като вървя и оглеждам, хвърлил съм око на един бряст. Чий бряст? Пита веднага дядо. Чичо му казва, чий бряст? А дядо скочи, предсказа му врачанския централен затвор и го заплаши, че ще проветри главата му от тая муха. Как ще проветри, сам не знаеше, защото все повтаряше, ще ти проветри тая глава. А Чичо казваше, ще отсека бреста. Добра муха навести, дядо. Той отиде при съседа, каза му каква е работата, а съседът веднага го покани на вино, оплака му се, че му е зла жената, че му е зла тъщата, и че и той е станал зъл и отсякал пряста на дядо, защото и не му трябвало дърво за процеп. Дядо се връща с готов процеп, държи го на рамо и мълчи. А Чичо, като разбира каква е работата, веднага скочи, взе брадвата и отиде да усече пряста на съседа. Хубаво, но през той време мухата влязла в избата на съседа. Казала му каквото трябва
и той също взел брадвата да при Чичо. Двете мухи бръмчат над главите им, а Чичо и съседът почнали да се карат. Единият вика: «Муха ми се виждаш», а другият вика: «Муха ми се виждаш, ти се отмести». Кой знае как е можела да завърши историята, ако през това време на мястото не пристига дядо. Той върви целият потен, носи процепа на рамото си и вика на двамата да се разотидат, но те не се разотидат. Тогава дядо им казал, че веднъж двама човека, потикнати от злата муха, се съсекли с брадвите и веднага там излезе от гората много мухи, покрили съсечените, а на другия ден нямало вече никакви посечени, само два черни облака мухи, които се носили тромаво из пространството. Злата муха е хитра. Тя тъй се руи, когато изправи двама човека с брадвите. Дядо им дал добрата муха, и Чичо и съседа си взели всеки в своя пряст, та да си направят процепи на колите. Злите мухи тогава се разсърдили, едната кацала на носа на Чичо, другата на носа на съседа. Чичо и съседа също се разсърдили и замахнали да смачкат мухите. Но насекомите отлетели и всеки от тях се ударял по носа си. От тогава и двамата ненавиждат мухите. Много често съм се замислял как да убием мухата и трябва ли да изтребваме всички мухи. Ако един човек е за женене, да се жени, защото няма начин да изтребе мухата в себе си. Той само ще страда от гъдела на тая муха, без да може да се спаси от нея. Понякога си мисля дори, че някаква муха е завъртяла главата на Галилей, за да каже, че Земята се върти. Пък Земята наистина се върти. Трябва ли тогава да убием мухата? Може би в Китай това е по-лесно. Казвали са ми, че в Китай няма нито една муха. И че ако, например, по време на събрание се появи муха, то събранието прекъсва внезапно своята работа, убива мухата и едва след това и продължава. Не съм бил по уния места, но никак не вярвам, че там вече са успели да убият мухата.